Много пъти съм смислил за това да ви покажа как снимаме едно видео. Същото е дали снимаме за нас или за клиент. За нас по принцип ги правим малко по-простичко, отколкото за клиентите. Но исках да ви покажа как снимаме едно видео, за да разберете какви са фазите, по простен начин, но да ви покажем и какво използваме, защо го използваме, кое как правим. Така че, ако направите няколко крачки назад, всъщност ще видите, че аз съм обграден от светлини и други апаратури. Много неща изглеждат странно, може би на вас не ви е ясно кое за какво служи и точно за това правим това видео. Ще започна от най-важната част, която си мислите, че е, а именно камерата. Реално не е най-важната част, но си е важна. В случая използваме една камера, която е Canon EOS 80D. Това е среден клас фотоапарат с способността да записва видео. Видеото е качествено, има точно такива възможности, които на нас не трябват. Нищо повече. Можем да използваме много по-скъпа техника, имаме по-скъпа техника, но реално, ако използваме по-скъпа техника, осложняваме процеса си. Така че, използваме такъв фотоапарат, който между другото е изключително евтин, имайки предвид стандартните цени, и можем да се позволим да имаме 2 или 3 или 4 с времето. Също така използваме обектив. По-скоро спестяваме от фотоапарат, отколкото от обектив. Този обектив ни позволява да имаме наистина високо качество на изображението и в същото време да постигнем този ефект на разфокусиран фон. В камерата виждате, че има няколко свързани кабела. Единият е за видео, което означава, че ето на това екранче виждаме това, което вижда фотоапарата. Единствената причина да използваме този тип екрани е това, че можем да виждаме видеото на по-голям екран и да го преместим където на нас не е удобно. Ако на калата, който снима това видео, не му е удобно да стои точно пред камерата, защото да рече има друга камера или друга апаратура на около, той буквално може да сложи тук по-дълъг кабел и да седне тук да гледа видеото. Разбирате ли идеята? И тъй като е по-голям екран, е доста по-удобно. Другите два кабела са. Единия е за аудио. Това е едно устройство, най-просто казвам, това е един диктофон. Този диктофон записва аудио, но освен че записва от тези два микрофона, реално ние тук включваме друг микрофон, който аз в последствие си слагам на риската, на блузката или където и да е. По този начин избягваме това, което в момента чувате, а именно ехото. Когато аз си сложа микрофона, ето го, си го сложа тук до врата, до гърлото, всъщност хваща възможно най-чисто аудио. Този микрофон влиза в този диктофон или ние му викаме просто записвачка. Защо? От една страна, защото можем да запишем аудиото тук като бекъп и ако в даден момент се сатурира, има функцията лимитър, което означава, че намаля леко звука за момент. По този начин нашето аудио никога не сатурира, ако работим за клиент. Когато работим за себе си, го използваме най-вече за да избегнем ехото. От тук контролираме всичко свързано с звука, но излиза кабел, който влиза в фотоапарата. В същото време обаче излиза друг кабел, който ето този, той е по-късичък. Всъщност въобще не е късичък, няколко метър си е. Се включва в слушалките на кабелата. По този начин той може във всеки един момент да чува и да ме прекъсне мен или клиента, който снимаме и да каже: изчакайте малко, мина някаква кола, която се чу много силно. Или някой нещо е стървал, нещо се е чуло. Той на слушалките чува много по-ясно аудиото, отколкото ако е без слушалки и в същото време, ако има някакво смущение, представете си от мобилен телефон или от някакви други радиовълни, той чува това и съобщава, прекъсва когато трябва. Но това отива към слушалките. След това използваме тези две светлини. Можем да използваме само една светлина, можем да използваме 5 светлини. В случая ще записвам видео за нашия канал, за FlashGate. Така че нямаме нужда от прекалено артистична обстановка. Но говоряки за артистична обстановка, обърнете внимание на нещо. Вижте как изглежда стената и като цяло обстановката. Да, тук съм разчистил и съм избутал всичко настрани, за да бъде по-изчистено и по-подредено. Но има много детайли, които хората не виждат и не разбират. Като например,
част от красотата на това кътче е светлината. Почти никой не би включил нощна лампа, просто да свети така през деня, без да има нужда. Вижте колко е плоско и безинтересно, когато я няма тази светлина. Ако обърнете внимание на филмите, които гледаме по телевизията или на кино, забележете как, когато героите са в дома на някой, много често, ако се вгледате, има един куп нощни лампи, които светят. Замислили сте се защо? Дори през деня. Защото фотография означава да рисуваш със светлина. Ние използваме тези лампи предимно, за да рисуваме със светлина. Това можете да го направите и вие във вашия офис и да постигнете този ефект. Но имайте предвид, че от мястото, където е камерата, която ме снима, тези лампи няма да се виждат. Могат да се виждат, могат да не се виждат, но в този случай те не се виждат. Вижда се само топлото сияние. И това не е случайно. Цвета на светлината не е случайно. Аз от тук мога да избера какъвто и да е цвят за кружката. Аз избирам този конкретен цвят, който в съчетание с сивото създава невероятно чувство на уют и комфорт. Бяло, сиво и топла светлина. Ето имаме бяла боя, бели рафтове, бели картини, снимки, бяло бюро, сива стена и топла светлина за акцент. Това е от артистична гледна точка, не от толкова техническа, но с един толкова малък детайл, всъщност вие можете изключително много да подобрите качеството на видеото си и това е причината да ви кажа, че камерата не е най-важният елемент, защото вие можете да снимате с мобилен телефон и да постигнете почти толкова страхотни видеа, стига да разбирате от фотография. Изключително лесно е. Така, аз тук съм подготвил няколко неща за видеото, което искам да снимам днес. Ще сложа стол, правилно позициониран, монтирам си микрофона и започваме да записваме. По време на записа аз спирам, ако е наложително, ако обяснявам нещо сложно, ако трябва да погледна някакви записки или нещо такова. След това всичко това се изрязва и се изчиства. Видеото, което искам да запиша днес, всъщност е свързано с това точно как по лесен, бърз и всъщност сравнително професионален начин собственоръчно да обработвате видеята си с Premiere Rush. Съответно, аз ще запиша една част гледайки към камерата, друга част работейки на компютъра, ще записвам на практика екрана си и това ще го съчетаем в едно цяло видео. Калата ще го обработя в едно цяло видео. Но реално видеото ще бъде за обработка на видео. Така че, ако това видео ви е интересно, в последствие можете да видите как да обработите такъв тип видео по доста интересен начин. Казвам го, защото много от вас имат интерес да започнат собствен YouTube канал или да използват YouTube като канал за комуникация с техните потенциални клиенти. Така че, на практика можем да започнем. Единственият елемент, който забравих да споделя, са шумоизолиращите панели, които съм споменавал и преди, но когато записваме някъде, ние барикадираме всичко. Защото ако погледнете в онази посока, там няма стена, всичко това е прозорец. Въпреки че е затъмнен нарочно, за да можем да контролираме светлината вътре, прозорецът е затъмнен, но отвън е главен булевард в Пловдив. Има супер много шум, който вие чувате. Използваме тези панели, монтирайки ги около мястото, където ние снимаме. Винаги изглежда като бъркотия, защото имаме един куп продукти, които са за реклама, за видеа, за снимки, кашони, работи, дрехи. Това е защото на практика това място е една фабрика за видео. Няма как да бъде по друг начин. Айде да започваме с видеото, което аз искам да запишем и ще видите като бекстейдж как изглежда всичко, когато наистина говоря пред камера. Здравейте, приятели! Аз съм Илиан Маринов и в днешното видео искам да помогна на всички тези от вас, които виждат обработката на видео като нещо страшно и трудно. Искам да ви покажа как да работите с един доста нов софтуер, който обаче е направен по прост начин, но в същото време много мощен. Става въпрос за Adobe Premiere Rush. Това е софтуер, който можем да се инсталираме на компютър, на таблет или на телефон и да го използваме, особено ако плащаме. В същото време,
Това е софтуер, който ни позволява да обработваме видео, да обработваме аудио, да го изчистваме от шум, да записваме аудио като voice-over, също така да уразмеряваме видео от хоризонтален формат в вертикален или квадратен за различните социални мрежи, да използваме професионални транзиции и анимирани текстове, за да изглежда видеото ни много по-стойностно и професионално направено. Е, приятели, надявам се това видео да ви било полезно. Ако имате някакви въпроси, задайте ги в коментарите и ще се постарая да ви отговоря. Но наистина това изглежда много сложно, но вие можете да направите нещо с много подобен резултат, снимайки с мобилния си телефон. Ние използваме доста по-сложни камери, за да имаме повече контрол върху ситуацията и да избягваме конкретни проблеми, които по принцип, ако снимаш с телефона си, можеш да имаш. И най-вече за да имаме контрол. Това беше видеото за днес, приятели. Ще се видим съвсем скоро в следващото и до нови срещи. Чао!